и добре дошли в трети епизод на Югио съвети и дуели. Това ще бъде плейлиста ни, в която ще ви показваме Югио декове, комбота, уроци. Ако ми питате ни как, ако нещо не ви е ясно, и да. Това ще ви покажа моето Югио драконците, не завършено обаче, защото още не е пристигнало едно от тесте, което си поръчах и което ще анбоксим заедно с вас, така че да преминаваме към от тесте. Така. Мейна. Така да минаваме. Първо котията ще сложа тук. Един ра имаме. Защото просто исках да имам някакъв дракон бок. И да. Имаме Кърсов драгън. Доста добра карта. Само една жертва. Но още по-добра карта е Александрит дракона. Без жертва 2000. Archfight Soldier служи го, защото просто нямах повече дракони и ми трябваше нещо. Giant Soldier of Stone е доста добра защита е. Да, това бяха нормалните дракони, време да преминаваме към бос чудовище, от които не са дракони. Хайме един Buster Blader, само ме, то ластик тук. Един Buster Blader, все пак това е дракон тесте и да. И един Диди Драгон Кинг Пен Драгон. Така, преминава към бос драконите. Имаме един път Blue Eyes. Един път Redis Flare Metal Dragon. Имаме един Dark Storm. Имаме един... Не знам как се казва, пишете ми долу в коментарите, просто името му е неоригинално и не знам как се казва. Имаме един Shining Dragon, тъй като ми слуша мястото, програма тук. Както и ето на този намознанието, просто видях, че са елемент дракони, които стават за дракон тесте. Така, това бяха бос драконите. Сега ще видим две не дракон чудовища, които са Insect Queen и Cyber Dragon. Две доста добри карти. Така. Този дракон също е доста добър, защото все пак 2000 атака. Bright Star Dragon имаме един път. Mirage Dragon. Ancient Dragon. Blast Spear. Fossil един, защото това е антимета. Този дек не е антимета, но просто го сложих това. Един маршмелон. Rider of Storm Wings. Whetstone of Legend. И Maiden of Ice of Blue. Това са за да си спамвате Синокия и Синхрон също така. Така продължаваме. Имаме Blue Flame Swordsman. Това са чудовищата. Да преминаваме към спелките. Имаме един път Саламандър. Един път The Call of Hermes. Имаме един монстър Реборн. Все пак. Дарк Хол. Wing Beat of Giant Dragon. Swords of Revealing Light. Exe of Despair. Smashing Ground, Twin Twisters и MST, Enemy Controller, Shrink, Щупеното гърне. Това бяха спелките, много малко зная, но съм навлегнал на траповете. Сега ще видите, има един път Mirror Force, един път Negate Attack, един път Magic Cylinder, един път Secret Armor, един път Конай Велигата, един път Trap Hole, един път Double Dragon Deceit, един път Call the Hunted, един път Mask of Weakness, един път Ujama Trio и един път Secret Blast. Така, това беше мейна, ще продължаваме към екстра дека. Ледес Fire Metal Dragon.
както ето този тук, само че това е Axis чудовище. Един път Dark Rebellion, един път Black Rose и един път Stardust. Така, това беше дека, надявам се на клип ще ви е харесало. Ако е така, палец нагоре, абонирайте се, коментирайте и ще се видим в следващия клип. До скоро!